Добър ден на всички. Днеска няма да говоря по телефона с някой. Исках да кажа няколко думички. Така. Доста момчета ми писаха в частната ми страница как да си намерят приятелка. Момчета, сега набързо ще ви дам няколко идеи, защото не ми се пише на всички по-отделно. Значи, първия начин е да има нещо тук. Момичетата обичат чувствителните. Втория начин – да има нещо тук. Момичетата обичали и умни. Третия начин е да има нещо тук. Момичетата обичат здравите. Но не се притеснявайте, ако нямате тук, тук и тук. Винаги има и друг начин. Така. Първо, бъркате в левия джоб и вадите 50 лева. Качествен начин, но има и по-трудни момичета. Тогава бъркате в задния джоб и вадите банкноти по евро. Но, момчета, не забравяйте, момичетата са трудни. И ако и тогава не стане, бъркате в десния джоб. Тогава вадите една бала по 50 евро. Няма начин да ни хареса, момчета. Мъжката виагра е измислена чрез женската. Женската е пари. Но, ако и тогава не стане, трябва да ви обясните как баща ви се занимава с частен бизнес и вие карате AMG 63. Помислете, момчета. Това са начините.